Па, онно моменто. На тама, че да сменя... А, така. Да си фърла майте ма с някой друго купче, не изключи. Кога е мога да си енчант на меча, като е енчант на двич? Не, не, двич не. Ами ако имаш енчантната книжка, може му сложиш енчантът от книжката, ако я не виждал меч. Ама ниш да енчантваме книжки, ма то беше някакъв шанс по-малък, нали? Да сега като... Да, да, за това нещо. Ай, хуй, няма да те няма дойдат. А, идва едина. Не, не, дил, дил, стеги, стеги да бягат след нас. Той припадна, човек, чук ли са аз го целих сока и припадна. Направо ли че... Умирал. Гонят на двама между другото. А са без бронички се откачат. Mm-hmm. Ох, ох, дай ба. Буксъпа е голям читър, а как се портва? Пак. Боксън, ти намерил... Чакай малко е. Боксън, нали беше намерил някакво факшена тук пътя? Аз бутнах два факшена. Ама, смисъл, не ги разбихме, просто им обрах айтамите от честовите, за да не им разбия замъците. Така беше оговорката ли? Па, видя с ума нещо, е. Горе, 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 видя с... Горе, видя с... На планината. Не, не, няма нищо, няма нищо. Аз виждам... Те не ги гадня минимап, човек, курати кава. Трупа мисля, че беше приемлив, който ми направихме толкова дъмата. Определено, човек, че ти си диаманта с... Ендър чест. Норази, енчантинг, да, ендър чест, човек. Болни за него, болни. Ай, джъста направо, човек, и бати свиняра, човек, направо. Сигурно три честа обра сам. Не знам как. Да, да, да. Той сигурно... Той беше... Той беше първи при моите. Потом средния, той го взима. Потом един страни човек, го гледам. Той на другия. Направя ти спарта, вика човек. Фърля се там, мята се колко му е по-бързо го фани. Взима го и веднага на друга. Някакъв продължава да нагони между другото. Но вече не изгуби от минимум. Но ми репортва ти усък и скоро време няма да играе в този сервер. Два пъти му прощавам човек. И пак го репортва трима човека, кай на взима човек. Да, е мен има, не съм го казал, не? Ма съм няма, ще видим. Тихичко е весо. Говори без да говориш, век. Ти еди ли му? Ще припаднеш. Ще припаднеш. Говори без да говориш, моите момче. Ще припаднеш. Ей, тук в тая гора май имаш някой човек. Една така позната. Да, там. Къде? Там е, там е един. Къде бе? Не са ли розички? Там добра, че. Между рот скина ти изглежда много розо с тази каска отгоре. Скина ми какво? Минимапа. Изглежда много розо с каската отгоре за един минимапа. Аз мога да пика на човека, който трябва да говори без да говоря. Не можеш. О, пред нас има нещо, ама той е райднато май или в процес на билдване. Има ли някой? О, билда се, билда се. Не, не, няма. О, чупя крак. Защото нямам, бе, ние трябва, че им духома между другото. Нямам злат, няма бълки, трябва да започнем някъде ферма. Ай, че летиш, бе, човек? А, не, бъдно му се. Не, бе. Сякаш летиш, беше много пред дървото, дедам. Я ви. Аз се засих смедна. Няма факшън, няма факшън между другото. Ай, какво може да имам това? Ого, наш. Чентите, учете и добавят за чентите. Ще вземеш чентите, човек. Ще му сложим едно от две чентите тука. Бе, човек, той кош си прави, луд. Легко голям квадрат тука. Лагна. Да, някакъв е до нас, бе, човек. Как се телепортира този до нас? Човек, лагна. Какво лага аз? Не, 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 тука, не, тука, не, тука. Дай да не, да не изгрубяем. Ей, тука така, виж. Ей, те да му сложим на човека. Бъля.
Пали, пали. Да се знае, че сме били тука. Палим, палим. Да. Не се знае, че босовите са били. Гильдията на босовите. Илях Игбур. Тука не ми се вижда като някой да е минал. Не смелвам никой. Да се върнем на спална до yes. Другата страна. Макар че... Чакай да минем тая полянка. Ей, чай, е в мап. Да, да, включи мапа, не знам. Да не се лутаме направо. Чай да хоснем. Като видим някой с 60 хиляди клейма е. 60 хиляди клейма. И да знаем към кога да ходим. Ще има какво да пазим. 3-2 и тук рекичката е много яка, че. Че дървото на живота има в ляло и прасечувам някъде. Сам съм. Ей, смел something. Ми нот. Ми смели. Най. There is no one. Ей, тука. Не се вижда нищо. Аз кой да се приближа? Ало, гладния минимап. С зато така. Не. Това с зато ми трябваше. Това направо възможно най-голямо. Ти! Има някакъв зад нас, човек. Знам. Той е нагонил доста време. Сега след малко се връщаме на спаун. Добре, давай там. Аз занимавам с него. Гърмя над него с стрелички. Викам, чувам някакви стъпки то от пещо. Ако знаеш как го стреснах, стрелям го, се стрели и знаеш, изчезвам. Аз написах джъмп и паднах зад него. What the fuck? И съм мърдан за тега човек. Написал си джъмп, да. Това? Наклона на черта джъмп и тапорта там, където гледаш. What the fuck, много нечестно копели да. Не, аз не го убиха. Портах се зад него и те само минаха покрай него и... Да, и той човек някакъв се обърна и да ма боска с меча и те само ничем удара. Ужас, лош такъв. Почта порт... Не, всъщност тук ще приключа аз. И ще бакнем. Приближам само тук до и това е. Не виждам. Ай, на спаун, две сутки. На друга страна ще тръгнем. Ти само трябва да ми кажеш на която тръгнах, где? Надясно тръгнахме, дай наляво сега. Той съм сам. Принципно ти... Той виждам нещо. Ще ме видиш? Ще ме видиш. Ще видиш, летят ли стрели отгоре? Виждам. Горичка. Съдърчета. Ух, чупи крак на лошо. Все едно говори от кнефа. Да. Туалетна. Избърши сега за. Телеч. Майк. Телеч. Иска се отърви от теб. Не знае за съществуването е. Някакъв има пак с наш човек. Еми Тео. Има ми опашка. А тук не е арената. Той припадна без диска.
става още един лаг. Направихме нарочно голям квадрат, да не мога да се качват, ама. И той припадна. Това е ранкирки работа, ама. Що те правиш сега? Що слушаш на хората без брони? Те яко, о! Оп, виждам от тук нещо. О! Да, някъде имаше там клим. Близо голям квадрат, ама. Не си има. О! Ти си с мапа. Но той беше два чънка. Ти си с мапа, да. А, беше по-напред. Да, мам. Да, два чънка, викаш. Mm-hmm. И он е пред нас, дали беше шанс. Или той може да е той с двата чънка. Не, не е той. Той има един за сега, един е. Един единствен. Виж коя хубава къщичка да му е разбавя. За сигурност... Да, да го взривим. Там още един нататък. Нататък има още един. Не знам къде е нататък, но предполагам, че е натам. Що тормозите хората, да, вицка? Да, да. Дай ще го клеймнем. Е, клеймвам тук отприли. Не, не можеш. Що? Тут имат повече пауър от нас. Гах, а имат достатъчно пауър да се задържи. Да. А, вижте, няма продукция. Не. Ай, вземи филм. Добре, какви с тия Galaxy Runner за човек? Ф-ф. Аз ще покажа какви. Що не мога ги табна? Чакай, буха! Купрежа от... Да, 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 дай, чуй, е, тук е, ще ги таковам. Не! Весо, трябва да надържим много чентите от. Много ли ще нарежаме? Смисъл, не, тук ли? Наредим го хубаво. Смисъл, колкото са мои... Не мое по-близо. Даре, колкото са мои по-близо. Това е най-близо. Една редичка легко. Който кой ти гръмни. Който ни гръмни. Не така, че чакай да заобиколим цялата къща и то без да право никому. Пара! Много сте лоши. Това ще направя едно... Стрелвачка. Взема и стрелване. Пуп! Шит. Ела от хома да затвърлим лайно и да заминаем. И ще кажеш на къде е другия факш. Ааа! Чак малко. Виж тук не е... Вис. Ай не, моментус. Ей тук виж ми е клеймното, ей тук направо му е да го сложи, да сложи ей тук тенти. Къде? Виж точно ей тук така реца маз, че направо да го вкараш вътре в къщата. Вишеш? Ох, човек, щупи го е! По-хуба. Напри камен. Да, прекрасно гравило. Да, качи са там и където е оставено мое да слуша. Не ти ли? Да, айда, гърми. Пъп. Пали другото. Аре, пленто. Не, мога... не, то ще бутне, то ще така или иначе ще го бутне. Мога да гледам нито един филм. Ай, вземи един филм да гледат. Кога ще гръмне? Maybe. Факт, що не гръмнаха теза. Сочи да развали нещо тук. Аре, дай, пали. Пали, да, палятка. Бягай се, остей ги другите. Ай се, изнасям. Кажи ми къде е другия чънк. На къде сме всъщност е. А там ли е? Че сега ще е? Глей си минимап. А, мисля, че виждам някой. Е там оглам, е там оглам. А там, а там. Напред е човек нещо. Да, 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 там е оглам. Ела. Ето го вляво е.
А, ние това е дед го унищожихме, човек. Не, аз хоря към такъв, който го вижда. А. А, не, там има хора, е, от. Учим да бутна някой. Ето, без броня. Има един дъма с него. Ай, Джастин. Дей ми. Аре. Две да му струшим зъбите. Той ги райдва, между другото. Той райдва, той хуй да райдва. Краш, не ди, а, не ди, той е в райд кава. Чакай. Където диаманти няма? Стегу. Аз търся диаманти някъде е изчезнал. Той се върна, той се върна. Не, какво правиш, човек? Тук има ли... Те са ги райднали. Те тя ги райднаха. Мецо. Не ми ли даваш да се позабавлявам малко? Вии... Да. Тук само. През стената. Мушка забавно беше. Идвам при теб. Добре, аз имам към другите. Тя го ударих малко, тук ги взервих и... Така, къде са тя? Са от такъв ляло това. Ела при мен. Подорчета. О, какво е това тук? Бягай веднага, лошите! Оооо, дай да бягам, защото не знам. Това не е кремнато, между другото. Да, това не е, да. Остава вътре. Това е редстоун. Ферма за... Не, това е ферма за... За такова, примерно с скелет, зомбите е таки глупси. То само тук им е клеймнато. Те са влязли и са ги надрали, човек. Виж, вътре им са чествите, не знам дали видя. Който е дед му слуша Моенат? Only BG. Аде, а Даша ли? Е, че спак всичките много корайдат код. Ай стига, бе, колко корайда са. Оставя ги, те не мои ги бим. А, кой ти казах, Даш, че така трябваше да направим. На всички да раздадем мазните инчанти. Ще го. А, дай да продължаваме на някъде. Друга джунка ви има ли? Не, то било име тука база, те са ги насрали май. Ух, този вис пак ще ги обсипва. Той не са много цепа. Не взех никого. Ти нямаш V-Sharpness 4, човек, мазния гад. V-Sharpness 3. Къде ги? V-Fire 2. То си има като твоя меч, човек. Абсолютно като твоя меч. Това е Джастин. Трябва му го взем. Може да има. Тука може да има нещо. Аз съм брада. Чакай, сцената почва вече да обсипва. Има. Кол. Да, трябва нещо пък да не. Айде да продължаваме. Кол и нещо друго. А, виж, тук е зел дърво, човек, надушвам. Старт смелинг г. Между рот се виниш, май. Да, тък му това ще я да каза. Коним се вижда ръката. Ходих да приглеждам един хак. И викам, ай, мам, стара коста, нещо не е как трябва в екрана ми. Ой, що ти зад балон, що тебе е за това? Да бе. Пак иначе ще виждам броните в гръпи. Без крайна сметка ще се усетя то. Ръката хубаво не я виждам толкова време. Ага, вясно е тук, има някакъв. Не са ли тези дете? Мапа ги дете. Уха, скелета ма би. Да не са същи дете при мапа. Същица. Добре, дай да продължаваме насам пък. Мена там да отидем да фани някой мап.
Ще видя после с това. А зомбите да не им виждам тъпти глави на минимапа. А, да, остава. Махни си. Минимап. Оп, виждам нещо във въздуха, Вес. Някой направи написал, ела ти има разбити тук. Направо се фар да не се изгуби в гората. Познай кой е Весо, идвай. Окей. Тепни. Видя ли кой е на минимапа? Видя ли кой е на минимапа? Виж кой е на минимапа? Рокси. Ела тук бе, Мишко! Това ти газовете. Изгаряйте ми се! Изгаряйте ми ти, бе! Ай, то нямаш нищо, каре. Имате ли нещо против? Но мерси! Но мерси! Бати газовете, аз си гледам фейсбука те. Е, няма се оставаш афъка, бе. Надраш между другото. А даш между рут, трябва влезеш да кош да... Вътрече. Да, да, това си взема. А да, че трябва влезеш да кош да сетниш на ръхон, че от царя не го райдаха. Ще е стъклон, не ще е стъклон. А даш, трябва... Аз ви казах, те между прочим, може и да е и моя грешка, ама сутринта някакво маняче си вика, знам къде е спално на краш, точно под моя или нещо такова, или точно от моя. Точно под боя. Не, спокойно, преместихме се. Не спална ми това, да. Преместихме се, преместихме се. Той каза на запад от моя или нещо такова казва, да? Виша, не знам как такова... разбрал. Ела. Има такова. Ела, краш. Какво? Наляво ли тръгвам? А. Това видиш от ръца, няма нищо, няма нищо. Не, аз ще ти видях това. Ай към, виж на тук. Наляво. Е, напред има светлина, да знаеш. Аз към ние отивам. Това е факла, но... Само една факла, че е... Бутаме. Пи под нея, може да има нещо. Не, не, не. Ей, тук към тоя байом... Мисля, имам чуш, че някой се е развил в тоя байом. Сега аз бих се развил, защото е як байома. Оп, тук е още един енчантинг. Ай, аз енчантинг. Урбинч. Това бам хубаво трябва го таковим. Да го разгледаме. Даже от тук виждам майна къща човек отгоре. А Весо, ти... Как? Аз си гледам да ни помага човек. Плош половин час, аз качвам там де мога да преплъвам за... Не спира лъжи, да ми дарва, видяй ми че флай въже. Ай, презен, аз използвам хак за флай. Банити ма. Имам и хак за стена. Докато копава да ми е светло, да не използвам торче. Това е строго забранено. О, о, така да използваш такива админски тулсове не е позволен. Тук този бай е много мазен човек, кажи, кажи. Къмачънк. Чънк, наляво, добре. Него съм. В него си? В него си? FF, удите. Да. Лан 9, а тя няма ги такова. Ай, аз съм в техничен. Не може да ги клеймниш. Та едвам до тебе. Ние не можем. Отива до холма и сега ще се върна пред тебе. И взема печка да ги вия къде са. Как така? Дезертишър пакет ли е лут? Да. Много гарен. Да, добре. Добра идея. Добре, как сме с един същ техничър пак, пък печките на мен си ми са ми добре. Моя за... Моя за 1.8 е направен да е 3D текшър пак. Разбрахте, да. Добре, хубаво, ей тук мисля, че може да сложиш или... Ай, там можеш. Топ, направо под мен има тунел тук. Къде е точно? Какъв то бол тук е, какви сте едно сране работи в мене? Оп, тунел видях. Какво става сега долу?
то спък направо печка да ли взема чек. Въй, краш! Какво? Искаш? Майко, челко, знаеш колко храна ти мат? Сериозно ли е? Сега що ма караш да слям, бе, че? Паднах. Не, не, ти там не мой ги видиш. С ти шарфака виждам. Сериозно ли е? От тука право напред. 20-25 блока има огромен честрум. Огромен, има сигурно. Ари, бе да знаеш честове. Прейни път нагоре, че нямам кирк. Прейни почвам да обсъдам. Ти насакър има тенч. Аре, аре. От тук отгоре почваш да се твърляш, Лена. Там деци... Точно пътай, тук къде почвам. Така, тук деци, отгоре почвам да фърлям и тенти, тайди. А не от тук. Да ни падне лава, къде идва тази светлина от. А гледа го, наша излиза вече. Има да отваря. Ела, скачи са. Аз спортнах без искам на тия човек, каре. А те тук има тунел, ля. Мяй, казвай, къде ти искаш обсифваме. Това е мина покрай базата. Ето къде ти... А, виждам къде им е. Ох, той как ти падна отгоре. А, между другото, ето тук, какво стана? А, чек, спри секунда. О, лъза. Виж малко само нещо. Виж, сам мини мапа си. Да. Ма, не можем да видим честно на чего. Не, ето от тук, дай назад, виж по тунела. Виж тунела. О! Бегай. Ти пък ще умреш. Много супер на очи. Много лагват тенцата, не знам за. Да, и аз не знам. По-добре, че работят. Въпросът е, че работят, че. Не знам, що има такъв дилей, аз. Да. Кара. Весо, аз съм в къщата съм вече. Но не мога да клеймвам. А, затворили са си го даже. Тука съм, при нивите съм им. Взема някакъв ред слънч ми трябва. Те спъкни. Какво стана? Се взривяваш ли там? Те може да ги няма вече тук, човек. Те не види, им са насрани от всякъде. Та не мога и кахме, че не мога и ги клеймнем. Добро причувствие, че са там. Не знам, маско, виж тука нивите как им са напушени. Въх. Дай ми такова, аре. А, после по някакво време само да ме опъти към новия холм. Ще опътим. Само, ако искаш ела райдваш стан за човек. Аз съм много гернат, много точки губеш. Мини кофе за вода, взели ли сме, краш? Шо? Ага, кофе за вода друг път. Аре, ти ще ми приемиш ли днес кая веселина? Това в хома само човек, чакай. На. Фух, фуста, да, тук е човек. Можеш отиде, напълни вода, някакъв е отгоре трябва. Пойте да излезеш. Най-ти купиш на чай. Най-ти купиш на преси. А, ти имаш тук. Господин Пет, ела насам. Аре бе, мамка ти. Хуе. Ние, качи са нагоре просто. Е, с кого са кача? С кура ми ям, като ми пречи това тук. Дали? То лагна, бе. То лагна, да. Кота ударя от? Падна. Ой, кофти как ги бъгнах, получавам кофе от нищо. То това не му се века, бъгнах. Нещо трябва да рестарт на сървъра, че... Получава гърч едишън. Напа на ладо. Ще
съм си изключил зомбите, сука. Весо ти в сервер ли се чета, видно? Какъв е този скелет нагъл вече? Вече ек мен зомбите тука ма разпораха е. Мога проверя Весо дали е в сервера. Весо? А ти... А, големия Весо, ела, протни са на мен. Тук съм. Протвай са на мен. Виса. Искай ми тъпа. Искай ми тъпа и направо се телепортира върху мен. Виша и така се сетвай, хом. Така да гледаш нататък. И така... Та виждам къде си. След малко трябва да се заради чънка и ще почнеш да ме виждаш. И даже и тук лепо ми се да няма такова разкрям косове, защото кокажа му е да разберат къде са. И виждаш ли ме вече? Не, човек. И това е невъзможно вече да не ме виждаш. Да виждам ти, сега. Излези в лес, моля, набързичко. Защото нищо не може заради бавната игра. Виждаш ли ме вече? Не. Весо, моля та, човек. Та виждам, човек. Да се спуснах на сървайвал. Не, аз нямам психиката, човек. Виждаш ли ме вече? Та виждам, човек. Добре, сетвай с хом срещу ендър честа. Пред теб са мечовите бронти, така. Нали? Които са, тук са не така, всички. Така, тук деца ми... Да, натам да гледа че сет. Да можеш, като умреш, взимаш си таковата, виж тук в дясното ни са тиентитата. Виж, виж. Да, точно така. Там си взимаш бронти и виж тук в дясното ни са ендърперлите и тиентитата. Виж. Чу ли? В дясно и отива в ляво. Направо, не знам. Връщам се при теб, моя вис. Чувам псъс, направо бягам, защото не знам какво му се случи тук с земята. Видя ги къде, само дете тентита, зиро. Не знам защо ми пара там горе тентита, ама... Не знам, що му имам чуш, че нещо не е щупено тук. Имам чуш, че нищо няма намерим там, май. Аз съм сигурен, че ще намерим. Жор, кажеш ясно да вижам. Ай, човек, възможно е, разбирате ли бе? Чонта, че ходиш някакъв покрай мен, но да вижам. А, горе си бе, човек. Това сгън, че си долу при мен е... Да, е там горе сега. То почти не остана. Май да. Весо, ако искаш да се обличи, ела с нас. Защото ние търсим сега и правим някакви работи. Скина му е вихър, take it. Бъх, къде горе фрък на това?
Да, бъй, бе, со... Глян Вес, ще дойш ли или? След мен. Ще стане работа, малко, малко. Точно там. Много надалече ме, че е сромотил ли съм, ще влизам. Тан-тан-та-тан. Таран-тан-та-тан. Те паднаха ял. Не, там отпред, отпред. Можем път там падни линия. Това разгрома е. Са, отвори ли дупка, мамце? Надяваме. Ох, тя паднаха на отбрана от друго. Още едно бе, пишкар. Уууу, това влезе много добре. И нищо не гръмна. Так че, това хора е огън. Той му е още на долу мочи. Тям да проверя нещо. Още е. Е, колко ще стана? Малко чек, малко стана. Влезем, don't worry. Be happy. Но та, топка. Ще играм. Тя много рано взирвих. Дръхна само назад. А, видяш какво открихме? Да, давай. Ако искаш се лезло да разгледаш. Добре, всички четвен, нали? Това е лагна. Да, я каре. Това е фъ... Много филнах малко тя нещо. Въй, колко често е дърво. Въглища. Ау, гол да я рана съм направо. Много надясно човек. Това е, че филнах малко пазарих. Което не трябва. Да че, фукли. Не, не стачи. Пята ми. Лошите ли бяха тя? Как да споверя пауъра? Това пауър плеер е... Нямат празни са чести човек, виж унищожи до тука чак. Ти удари тука повечето. Аз две тени това бях метал. Ти ви свърли, че най-шко му честа. Не, че не това направо ни питай къде е чеза. Те
нямат нищо тук. Оооо! И даже продължава, че тази се мога да попълни. Ай, се махам, Весо. Изнася една. Благодаря. Аз си такова се качвам нагоре, да ти чакай, следващия жалка. Не ми дай купи и хвърля се кача. Не чай, че тя да падна така смех. Благодаря. Аз така чувам и той рече, ай че е тук едно слъпице, не мога мърда на лава иначе. Оп, ай, какво толкова? Ми че бе, какво да направя? Какво помисли малко? Не ги райдвар сам? Благодаря. Между прочим на това, Руса Сторн, танах ти ти ранг! На кое? Soon I will be from the beast. На кое? На Heroes? На Heroes of Storm. Да. Виж, че имаш минимап с предска. Хик се оглежда и за съмнителни постройки. Днеска по-докосно ще можем да ги търсим, човек. Да. То са телепортва на нас. На нас са портна, да. Да, Весо, че следваш ли ма? Големе. Не, на реката, за съмнителни постройки. Оп, тук намерих нещо просто квадратно. Просто намерих крафтинг тейбъл тук при мен. Добре. И не беше чум какво е мога в него. Започвай да надушваш тога. Една там е къщата. Между другото... А, Prison BG играе, бе. Коста, компютър. Чакай, бе. А, аз между прочим, той е стабилка, не знам дали си видял. Всякът ми каза Prison и Лут се е върнал да играе. Чакай, къде... А, е тук горе къщата. Горкия ми компютър направо съм моля да му кажа изчисти. Ето тук е квадратното нещо е. Оп. А! Това във въздуха ли е? А това е тъп дърво толкова квадратно е. Те си мерят пишките между другото, не знам дали забелязвате. Сурка краш, обърках в момента, трябваше да сложа и ято. Нич не аз ето един в този път, без това не бяхме в напрежение. Чек, това тук байвам е доста интересен. Сега трябваше да имам една кирка тук. Каш, повара, аз сега до често и по-бързо, отколкото се мъчи да стигна. Ко напре?
Тот на един блок от 6 рума имам само да служа радио човек. Ей, взех въглища. А, това е хубаво. Какво сур въглища взех? Това е добре. Не знам. Правим си ни такива печки. Етернал печки или кота. Ще му остави тя да ги направя да се радвам. Как стават тия етернал печки? Не, това е, дед горе слага с такива да бутат вътре материал. Това? Де съм на ръпът, за да се оговорихме. Хората горе май намерихме. Век, ако знаеш колко много клей имат ти. А, не, не, ви това сте го изкъртили. Или някой друг е изкъртил. Може някой друг. Някакъв зранък в пустината. Баня и туалетна. Красно. Ще направиш Майнкрафта баня и туалетна. Само това е останало че. Даже и вратата ми за мустер. Въй, колко си на секунда. Аре, че и сериозно ли няма никой в това байом? Те между другото никой откъче няма да дойде. Ние трябва весо да се звесо да сме с мапа да такова, защото иначе не ста. Аз ще го зададе такова си, али ти казах, че къща такова? Да, ма не, малкия весо. Малкия весо с мапа. С факшън мапа трябва да ни казвам дали изобщо има на къде има. Защото аз сам може просто да ходя на никъде. Факшена и аз факшена. Байома е много стабилен човек. Не знам, тук направо на улици ми мясат местата. Ти спрах към гърби им съм право за ми. Малко е сега сапорт на прети, защото не виждам нищо. Аз сега гледа там, че си заработи това. А? Диаманте. А, ти добираш най шитня ли, бе? А, така, набуха има със тъпи, такия. Не, какво да правя? Е, да може да дейш. Можеш ли диаманче? А, не, аз само половинта чупих. Та ще се пълна, ще по другата половина от това, че. Ма, не, прибери ги в хома, поне да имаме ни някакъв кабал. Та, ти лут ли си, бе? А, не ми са фарми кабал, човек. Аз за нарочно такова. Дайте обсидиан да вземем да си си малко, а? Да, кабъл нямам, той направо фулк тук, направо честа на половината. Е, аз се са сложи го чекам, а? За него това е нямънка краш, така че... Не му закарай на момчето, а ти кажа, че няма. А, така, като кажа, че няма. Между другото не трябва да търсим много далече от спауна. Даже знаете ли какво ви предлагаме една нова идея? По-швека да им такова. Оооо, схванах я вече. Да почвам ли? Не де. По новата ти идея, която имаш. Не де. А, ми почни ако искаш. Бе, весо ако съм прочел, мисля, че човек направо просто... Не знам. Менталист. Качо. Аз знам, че психически сме свързани, обаче кой е нацелил момента да оцели максималното, направо съм шокиран. Не, тук няма нищо човек. Тем на спални почвам да търся пак. На къде бяха тръгни наляво? Погледни на къде си, ако видиш на къде съм аз. Аз тръгнах между животния енчант. Животния енчант. Трябва да тръгнеш през друга. Въпреки че аз знае тук намерих нещо. Ако се намерил, ще кажеш.
Намериш там и хора и тако. И има и някаква сграда, обаче не знам дали е цяла, да не е струшена. Не знам аз. С целия ни тук е че. Горда една планина, сега трябва да скатира като циганин. Тук виждам отпред. Да, това е на метачето. Първия разрушен. Има някакво малко замъче, сладкишно. Ма не е клеймнато, то няма нищо. Бъй, човек, знаеш не, колко диаманти, бе? Сериозно ли е? Два? Човек. Знаеш колко много диаманти? Два? Николко. Тъй... Тях са са двама явно и да там. А, тук отпри пак виждам. Тук около спална са развили всичките човек, което е хубаво. Целих май място. Рескай тъпия рутер, бе, да, след малко. Шутко. Бе, тук има два замъка, един до друг човек. И един май ни сме го райднали. Вода. А, и тук дед видях, то е I'm Just, дед викам, намерих вид замъка. Пак те го били райдвали. А ние не минахме ли от тук, човек? Фак. Бе, те са три. Там има още едно. А ние това не е ли къща, дете зриви? Там пак то са е Just и... Почваме сърби. Тръщото от тя се цилува с нея и тя ще иде бичове. Той ни ще моля да ни губи. Оп, намерих някакви тука. Оф, краше Майнкрафта. Целите тия са лапта, дето. Нямам кирка, майка му стара. Само брадвунка. Е, сега ти имам взема една кирка и идвам при теб. А, а не, тука някъде надолу е. Ти го виждаш добре, дай яд. Няма факшън. Въпреки че това е дърти и то там ми помага с това. Да, ма. Трябва да се търбуди. Праш. Няма го. Добре, стига, човек. То съм махна, човек. Смърт тайм сетнес направим. Дай да дорам двете тенти. Вдясно му е къщата, дай ще тук му е къщата. Се видях. А, не, всъщност. А, не. А виж къде е, бе, горе на дървета, мамка му. Да, даже имам факшън. Нали имаш брадо? Има факшън, да, му има факшън. Сериозно ли? Аз майка мога шупя. Нищо не можеш шупиш, аз сега ще го клима. Клима. Бъй много здрав, за да се го запази. Искам да видя дали има изобщо нещо вътре. Има той. Както щето. Тук с тентита ще стане, между другото. Той има един чест. Да. Стая го да живи.
Но мерси, аз казах, приятел. Чакай малкия вис и го обсипете, той ми трябва тук точно две тенети. Искам да това му вика, аз ще дара без да му вика. Да живей, да живей. Пак Justin, ай Justin Liquist там. Те са от 2S-а, S2-то. И усъка много киква веса. Да, такова. Чай, майка, чуй, не са върна. Не скоро много ще го иде, той, ама... Два пъти го предупреждаем, към... А някой влиза с на Юсък таковато. Няма, някой се опитва. Предполагам, че на тука няма да има нищо. Весо, знаеш какво? Трябва да таковаме, че... Малкия весо. Да видим координатите на тия пак, да ги намерим къде са, да си ги имам. Вече като до момента. Гърба. Между другото се прав, чай да веда кола е петлит влиза с Юсъка. Не знам, той ми гледа координати. Не е това, той трябва да се логни с парола, че да ти изпиша IP-то принцип. Аз виждам IP-то е. Бан IP. Не, ще изгоря, моля деца, не дей ще изгоря. 100. Ма кикни. 100, 7. Чакай само да бъде, 100. 100, 7, 8, 193. Как съм си, 8, 193. То заби целя срара, човек. Минуста че е за това. 7, 9, 100, 7, 3, 100. То не е забил, бе. Той е стрелал пятим от земята и тиен чето със щита зад коза. Ало си. Тъпчо. Те картинки също се водят между прочим такива на земята. Дайте координирано да тръгнем да ги намерим. Картинки, аз бях картини в кораба и... Принципно, Entities. Ще кажа една друга схема. То обаче давам 30 000 от един от тия, дето се са върху къщата там. На днеската земя, да това е. Да, защото там... Или мога свободна спърваща. А, оп, намерих къща. То светяща. Някаква пирамида май. Пирамида? О, той е... На пирамид? Някаква църква, да я бием или да не я бием, е въпрос. Като джамийка е, като джамийка е. Като джамийка е. Аллах Акбар на джамията! Дайте ми те тенчета и съм убил, бе. Това е джамия. Майкъл, току-що някой е бил тука. Да. Да, видях хайта ми си ято. Някой през портала да, и ме влязал. Да обираме ли като ми видели, а? То ко да обираш, ей тука са дъмътта. Майкъл, колко карам си тука? Отварям ти дупката и умираш. Чакай, въх. То маняк колко е убирал, цялко се върне да игре на прош, има да плаче. Той не стои клин, но това е на път. Не, ме. Не, аз се върне. Съм
но Ател и Вейченка ги тако. Дъма неща и Айран. Майко, той някой направо. Хвален минус. Бовена по един удар. Вече не е сналага на сервера. Не фърлям шитки от мене. След малко си ресна ротера да ви има пощене. Сидян. Стрелите трябваше да ги запазя, макар е. Но притрава ли стрелива? Карите. О, той тук гледа какво направи, ма някак гейкъв мост се направи. Сигурно си игре. GTA. А! Той има подземие тук, бе. Някър насам има подземие. Ай, ай, сега се занимавам. Вей, точно не знам колко време е отделил на Survival да направи това нещо, през което минаваме. Аз това нещо на креатив мога да се откажа да го правя, той е... Аз между другото имам идея. Та гора е хубава между другото, човек. Маним се вярва, някой се е развил. Другата ми идея, знаете ли какво е, трябва да влием под земята и оттам да тръгнем да... да бутаме. Да търсим. А пък малко вие са идеята ми, която е по-добра е още първоначалната, която където сме. Сидите ли се? Оттам да тръгнем. Но са още от началото, но като може ли... Е, тая система да пробваме, защото всички тапаци си правят нещо, което ми трябва да правят и... Не, тук тая гора е много голяма. Нещо сега малко ми се спи, макар че дори утре не съм на работа. Е, нормално, че ти си направи режим, който е... Утре трябва да снимам много супер много човек, добро. Да, станеш да рано, се подготвиш по някакво време, аз да бъде така. Че ма, че тя пет трябва да бъда. Не, тук е чисто тая гора в момента. Не знам. Аз се прибирам и открадна някакво честа. А то някакво спами зиглит. Нямам, иска да се чуват. Къде бяха сега такова? Че нова, нова къща. Тук имам лук. Къде е го стая на пробата? Само да тук камера имам. Една диамант, една кирка взехме от внимание чок. Оооо! Да не е диамантната кирка, която ви дадох в краж да каза, че сме взели от него. Да. Та, кой само джунва е лев този човек? Ама сега ще го падна това дан, да ти кажа честно. Или ще му падна най-пито. Аз и сега ще лям манец, защото направо вече не издържам.